Не път се разходи, но сега да мислим, но не да се върне, после да ще трябва да се случи. Да, да, да. Момент само, че малко се изтъкна. Няма нещо. Този, кой е по-български? Това е червеното, това е цвета на глината. На глината. Този се всичко глина е стирнала, да? Да, да, с вода се разрежда. It's really amazing. Fantastic.